Здравейте, дами и господа! Днес ще ви представя бразилската красавица бугенвилея. Растението представлява храст, достигащ височина до 2 метра. Листата са овални и издължени. Същинският цвят са дребни бели цветчета, които имат красиви тичинки и плодник. Заобиколени са от красиви прицветници в наситени цветове. Те могат да бъдат обагрени в бананово, розово, цикламено или виолетово. Носят името на известният френски мореплавател Луи Антуан дьо Бугенвил, обиколил света. В топлите страни бугенвилеята се използва за външно озеленяване. Можете да я видите в дворовете, покрай порти, огради и къщи. У нас, ако бугенвилеята се засади във външна градина, трябва да изберете слънчево място и да е защитена от студени въздушни течения. Необходимо е през зимата растението да се покрие. Ако остане в саксия, лятото изнесете навън. Осигурете силна светлина, защото интензивността и продължителността на цъфтежа зависят главно от светлината. У дома я поставете близо до прозорец. През пролетно-летният период поливайте обилно. През зимата намалете поливането до оскъдно. Растението се нуждае от висока въздушна влага. Често пулверизирайте листата. След като премине периодът на цъфтеж, който трае от април до октомври, растението е в период на покой. Подсигурете хладно помещение при температура 8-12 градуса. Рано на пролет силно подрежете растението, за да се получат нови разклонения и леторасли. През пролетно-летният период растението се подхранва с течна тор за цъфтящи веднъж на 2 седмици. Размножава се чрез едногодишни клонки с по няколко пъпки, натопени във вода. Присажда се само по необходимост. Почвата, която се използва, е смес от листовка, чимовка, хумус и пясък. Това невероятно красиво растение е подходящо за всеки дом, офис и зимна градина. Изглежда перфектно самостоятелно, защото водопадът от тези невероятни цветове е несравнимо красив. За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!